В предния епизод ви казах, че не е важна колата, а ръката, която се продава от прозореца й. Затова в този епизод ще ви кажа как да храните тази ръка. И вие сте с урок 113 за закуска в стил бар. За да имаме закуска в стил бар се нуждаем от мед, ябълка, мляко, овес, яйца, месо и марс. За целта първо трябва да сварим яйцата. Сега ще пуснем да ври водата. И чакаме. Напредна везна. Още малко. Водата не ври. Културна е бачка. Трябва да загреем околната среда с лицеви, докато водата не заври. Референция 7! След като загряхме водата, слагаме яйцата. С лъжица. И сега чакаме. Насилва стойка. Още 5-6 минути да свират яйцата. И повече. Сега след като обелихме и сварихме яйцата, е време да ви кажа, че не всички от яйцата се яде. Жълтъците, например, трябва да се приемат в по-малки количества. Имат холестерол. Трябва да ядем, примерно за тази закуска, 2. А от тях, останалите, ги даваме на кучето. Обаче, за да може да давате жълтъци на кучето си, първо трябва да се казва Рони, второ трябва да изглежда е така, и трето трябва да може е така. Седни. Скок. Седни. Скок. Седни. Скок. Да служи си го. След като нахранихме кучето, е време да увием яйцата в месо. Това става ето така. След като увихме всичко, е време за мисли. Едно важно нещо пред мислите. Това въглехидрат. И никога не е достатъчно. С връхче, както ни е учил главен готвач Хавац. Обаче трябва да има и място за мляко. Така. За малко забавям галната съставка. Меда. Той дава енергия и много вкусна хранителна добавка. Никога не се разваля. Слагаме колкото искаме. Какво искаш, куче? И добавяме млякото. Тук му спирате. Обаче прасно мляко медът не се разтваря много добре, така че време да разбъркане. Така, след като сме готови с мюслите, вадим ябълката и вадим огромния швейцарски нож и е време да я нарежем. След като я нарежем, може да добавим към месото и към мюслите. Готово! Вече нарязахме ябълката, я добавяме където искаме, мюслите и в месото. А сега най-важната част е да се изяде всичко и да не се оставя нищо.
изядохме закуската, най-вероятно е време за училище. Ако ходите на училище, разбира. Така. Това е програмата за днес. Математика, философия, физика... Дъмбъл. Това стига за всеки час. Благодаря, че бяхте с уроци по бар. Аз бях Дидо от бар. И не забравяйте да пробвате закуската. Здравейте и добре дошли отново в студиото на Бар ТВ. Както знаете, в момента е зимния сезон и ние нямаме пари за отопление. Затова Тони си е взел пулка от епизода, който гледахте току-що и прави лицеви опори, за да загрее околната среда. Затова той иска да ви каже нещо много важно. Изберете своя любим урок по бар и го напишете на неговата Facebook страница. А също така, може да харесате и Facebook страницата на бар. И се абонирайте с YouTube канала. Сега трябва да отидем на едно много специално място. Как ще отидем там? Ще извикаме бар мобила, който купихме в предишния епизод. Ало, Дидо, докарай бар мобила. Относно това, трябва да поговорим. Каза, че трябва да поговорим. За Бармобила? Да. Това човек, право се побъркам, не знам какво е станало. Къде е го този човек? Ще дойде, спокойно. Това направо. Ей го. Човек, какво предлагате да станало, що си бинтован? Карах колата и по едно време реших да дигам с дъмбъла и видяхте другия дъмбъл. И така само една минута стоя човек и дигам и някакво дърво се изпречи и не се маха! Какво стана с бар мобила, бе, човек? Къде изчезна? Къде е колата? Нещо? Това какво е? От моята кола не е? Да, това стана. А къде е останалата част? Затова ще звънна... Не, няма да звънна. Мамка му. Да. Предния урок ви каза, че не е важна ръката. Грешка! Не е важно. Ябълка, дако, мисли, яйца и месо. И го сгапихме! Марс. Марс, не Марс!